някакви еднакви коли да изберем. Кои? Едва, една оранжева кола. Защо нататък има чекпоинта, от? Не знам, явно по това. Това не е така, Ето моят тракторче е това, ма ти защо не си избрал с трактор? на Крис тракторчето. Ти по-добре да беше взел мотор, ако имаше изобщо. Да, имаше мотор и щях да ме издухам и двамата, ма вика май, айде, вика май ще ви пусна така, ай. Да, ма не се знаеш къде може да се смажеш, така че. Да, и сега представи си как ще възема и двамата. С това ли бе? Да. Тая бричка. Ай на база. Може се хване на база. Задна, че го гледам. Може се хване на база за 200 лева. Добре. Айде ще ви купа бим Крис, буза. кажи някой вид, бе. А? Научи ли някой нов вид? Не. Изчерпаха Добре, се. сега като... Кажи някой друг. Сега като тръгнеш на училище, ще научиш там. Не бе, Нали, луд. Крис, ти там учиш? А? Ти по училище ли ги учиш къде? Мога да ви разкажа един много мръсен виц. Ама Добре, Иля айде. трябва да прави цензура постоянно. Не. По-добре. Така, да, една жена разкажи. отишла... жена... Бе, Крис, стига бе. Не, добре нещо. Чакай. И? Една Крис, жена седи отишла... се така се смееш и след една седмица. Какво? Нищо. И един доктор, една отишла при доктора и седнала, нали, и се разкрачва и казва, бе, докторе, сега беше така, виждате ли по средата какво има? И он вика, да. Иляни, да продължавам ли? Да. Както искаш. А? Да, бе, Не. давай. Времето ще покажа, нали? Какво? Какво време бе? Какво време? Времето, през което ти го говоря вица. Ай, няма да го говоря, спирам. Кога ме настигна бе, злате? Fuck you! Тъпа бричка да има, мама ти да има. Бас Крис трактор. не се знае къде е. Злати, как ме настигна бе, човек? Аз не съм се бутал никъде. Че ви вземем без поко. Финиш! Да. Басе! Ви байт сме, бе. И така, връщаме се отново. Той път за реванш. Той път ще бия... Айде да избереме зенторното. Айде. Аз не избрах, аз избрах някаква дума имаше там. Съжалявам, ти ще загубиш. Ужас. Добре, Крис, Тук съм, ако тук ще има съм. гарант... А, тук ли си? Да, бе, да. Аз какво избрах?
То пък това е Ужас. бързо. И отново почваме за циганските номера, дами и господа. И Крис Майка му за стара. малко- Крис ли беше това? Да беше тръгнал да пада. Ужас! Крис падна, Я Злати удари. се удари и Лянката на първо място. Споко е, Добре, избираме си левата страна. че заминиш. Какво викаш? Дай, да, Ще бе. заминиш. Това е. Ти да се едвам се изкачвам по това въру. Аз с една ръка мога да управлявам колата и ще ви казвам честно, че ще загубите. Добре. О! Майко мила. Как се ударих? Ко става, какви сте с рампе? И направо челно и аз ударих. Ей, защо правиш цигански номера, бе, зад? То явно всички там се удариха. Пас си рампата, Ма човек. той е на средата това. Защо съм толкова бавен, бе? А знаете се, стига бе! Той му удари. Педал! Удари, бе, Злати. Нещастник! Гледай сега с къде почвам, бе! Нещастник! Ужас! Крис, на коя позиция си, бе? На втора! Защото аз съм на Аз първа съм все директно на още. Да, кола много бавна моята, бе, да не мога да стигне догоре. Защо не си избра зентурното, бе, човек? Маме, па никой не ми каза. Как че не сме там? Аз нали ти казах? Кога бе, Лене? Аз не помня това нещо. Добре, аз тук ви трябва да е някъде финиша. Спрайт? Ако не бяха... Ако не бяха циганските номера назад, човек щях да успея, ама... Аз ударих. Защо щеш да успееш, бе? Защото има буташ, човек. Ще съм на прилазване, не си спомням нищо. Да. Ужас. Добре, къде е финиша, бе? И трябва тук да е някъде. Ето го, бе. И... За жалост, трети пореден път се пробваме да ги бием тези двамата. Тези мишки, но явно ще успеем. Но... Тези беше мишки. най-хубави убийци, къде си разказвал до сега. Добре, а сега стики бомбовете. Как се такова, бе, човек? Как се хвърлях? Не казвам. Жалко, че нямам. Да, аз не знам на кое ми е настроено, бе, човек. Бас! Що излага, че има пистолети? Няма пистолети. Ема, бе. Как че нема, бе? Нямаме. Ето, он А, защо не го кикне то с Мишо, е? Защото е българин. За да може да го сритаме. Кой стреля, бе? Той стреля, бе! Купелен са! Аз ви казах. Купелен са! Аз ви казах. Аз карам зад Криса. Не Абе, може. аз почнах чак от началото, заедно. Злати, приятно ли ти, това, бе? това е брутално състезание, бе. Злати, яко ли е? От началото нямаше такова, бе. Абе, Злате, Що? яко ли е? Да. Аз знам как се е, искат. Иляне, гръмни го това, гръмни Крис. Каква е, мисли, как се гледа, как се гледа назад? Как се гледа назад? На тука ли съм аз, бе? Абе, Ко? как се гледа назад, бе? Не знам. Аз този пред мен го стрелям нещо. Кажете ми къде това е. Пас. А вие какви приятели сте, човек? Какво, бе? А, ето. да, видях как се гледа. Ето тук съм. I'm back. Оле, на последна позиция, бе. Как съм на последна, е? What the fuck? Епа на последна си. Злате, ще зарвим пак. Къде отидех аз, бе, човек? Аз даже То не я се знам знам къде съм. са. То я се знам къде са. Само аз не знам къде съм. Къде ти наказа? И аз не знам къде отидех. Видях на къде съм. Крис не къде падна, тъмън бех да го застрелям. Аз не виждам какво става по дяволите, защото така камерата ми стана, не знам. Епе, на мене така ми става. С тези глупости. Трайте, бе. Важното е, че Те аз съм си идват зад мене. Искате ли Сега да кажа не един се виц? бъла, Искате ли да против кажа стане. един виц? Да, Кажи кажи. каквото искаш. Мъж отива при проститутка и пита колко е цената на свирката. И тя му вика 50, 50 лева. Отговаря му тя и той: ти на сватба ли ще свириш, ма? Какво става с тази камера, бе?
Никой не се смее, значи не е добър виц. Не знам къде карам, само това знам. Това защо сме в напрегната Але, ситуация в как се момента. забих. Даже чекпоинт изпуснах, браво, че не минах. Ако имах стиги бомби, как ще да гърма? Ей, Та. Иляне, оди бе! Е, Иляне ме ти майно. А? Какво? Човек, аз влязах в някакъв апартамент. О, Господ Аз съм в Боже! някакъв ужас, излизам си от апартамента като някой пич. Тук, Иляне, защо си имаме такава насекари Proximity Mine, бе? чакай бе, то аз хора пеша бе, човек. Аз съм пеша. Не се еба. Еба се, нали? Не се еба бе, аз тук се разхождам. Тук нещо като асансьор. Какво с... Удря ме тока, човек. Тока му удряш, след малко ще умра. Иляне, какво лъжи, човек? Чакай малко бе. Видях цаката. Не те лъжа, сега ще видиш. Майн ми е бе. Аз такава. продължавам пеша. Мале, тук има коли. Къде ти ръхазе? Аз продължавам с друга кола. Ужас. Тук е малко... Какво става? Аз съм в някакъв апартаментчик. Тук И е аз. финиш, човек. Зад телевизионната педал такъв. Нападна ме! Смешнико Крис ме напада. Тук не може да се стреля бе, Крис. Неудачен ли си? На къде сме? Това ти... Това му удари нещо тук. От тук. Е, от тук. Отстрани злати отдясно. Ето, хвана в Това цаката. на състояние, човек. Дойде! И аз съм направо с колата, бе. Ха, аз финиширах. Айде, трети, ес! Айде, златне, виса! Аз ви приготвих една... Как възреви, бе? Айде, радваш ли се, Крис? Радваш ли се? Четвърти, о, ес. Аз тук ще щях да кажа, приготвих ви една изненадка. Иляне, ти насекаре от тунел беше наслагал такива мини Proximity Епа Mine. да. Ей, Изключително Хора, това прексфиниш. ще бъде този клип, ако ви хареса, коментирайте, споделете, лайкайте в описание, че има канала на BLMP. И аз бях Емил Спринт и чао.